Всяка година повече от 6000 деца у нас се раждат недоносени. Според доклад на Световната здравна организация, така наречената кенгуру грижа оказва значително влияние върху лечението на бебетата, които тежат под 2 кг. Такава практика у нас обаче се прилага в едва 10 болници. Как една прегръдка може да спасява животи? Юлия Наева разказва. Виж, ето тук отвори очички за първи път. Спомените от снимките, направени преди 5 години, оживяват и днес. Той се роди 910 грама, като след много тежка бременност се наложи успешна животоспасяваща операция тук в Шейново. Общо не му даваха много шансове, като толкова малък ембрион, бременността ми да продължи. Но ето го тук. Роден по спешност, за Дилян първият досек не бил с мама, а с медицинската апаратура. И така последваха едни дълги 62 дни. Можех само да го гледам през кувьоза около месец. Докато един ден не дошла и първата им прегръдка. Не смеех да мръдна, той беше толкова мъничък. Така прегръдка след прегръдка Дилян успява да нададе до 2 кг и 100 грама и да се прибере вкъщи. А днес вече и да помага на мама в грижите за по-малкото си братче. Още ми е шок, тъй като той е на почти 5 месеца и е почти 7 кг, докато Дидо 7 кг беше може би след годинката. Сега идва в болницата само за да види лекарите, които са помогнали в битката му за живот. Сред тях доктор Озунова, в чието ръце са проплаквали бебета дори под 600 грама. Страхотна гордост е да видиш едно човече вече пораснало, което си гледал от размери колкото шепата ти. В столичната болница Шейново кенгуру грижата е практика от 7 години. Беше и за нас обект на пречупване на мисленето. Първоначално с един по-дълъг престой в самото отделение на родителите, а след това регламентиране на този престой повече от 1 час двукратно за деня, без прекъсване в почивни дни. Годишно у нас се раждат около 6500 недоносени бебета. Не всички обаче имат възможността да получат своята лечебна прегръдка. Това не е просто един сантимент, едно кушкане и нищо повече. Това действително е част от терапевтичната подкрепа за децата. Тоест, това е част от начините да възстановим здравето им по-бързо. На практика лишаването им от кенгуру грижа е по един или друг начин лишаване от пълния обем здравни грижи, които могат да им бъдат предоставени. Затова борбата на специалистите сега е кенгуру грижата да стане не изключение, а масова практика. За новините на Нова, Юлия Наева.